преди да се върнем отново към вътрешно-политическите процеси, които са в своя разгар буквално, отиваме към Съединените американски щати, защото там все по-вероятно става на изборите за президент през ноември да се сблъскат отново Джо Байден и Доналд Тръмп. Нашият кореспондент, специален кореспондент на място Ясен Дараков с последни новини отвъд океана. Ясен, здравей! Лора, добро утро. Пиши го 100% вероятно, особено след убедителните победи на Джо Байден и на Доналд Тръмп в изборите в така нареченият супер вторник. Вчера, разбира се, все още няма достатъчно делегати официално да може да кажем, че те са предполагаемите кандидати на двете партии, но е повече от сигурно, защото най-вероятно Ники Хейли утре ще се откаже от това да продължи над преварата на Доналд Тръмп. Но трябват съвсем малко делегати, за да стигне до магическата цифра от 1215 и спокойно да продължи към над преварата през ноември срещу Джо Байден. Това, когато се случи, ще му отвърже ръцете да използва парите на Републиканската партия, целият апарат на тази партия вече като предполагаем техен кандидат. А Доналд Тръмп има нужда от тези пари, защото неговата кампания няма достатъчно кеш на разположение в банковите си сметки. До голяма степен, защото десетки милиони долари се харчат за адвокати по всичките дела на Доналд Тръмп, а най-скъпите дела всъщност те първа предстоят през тази година. Иначе вчерашните избори поднесоха една малка и изненада. Това беше загубата на Джо Байден в американска Самоа, една от териториите на Съединените щати, която гласуваше вчера. Иначе той успя да победи навсякъде другаде. Джо Байден загуби само, Доналд Тръмп загуби единствено в щата Вермонт от Ники Хейли, което прави нейната втора победа и първи щат, в който победи. Другата и победа е в столицата Вашингтон, окръг Колумбия, но съвсем не е достатъчно за нея да спре Доналд Тръмп неговият победен марш към тази номинация. Но изборите ни дадоха предупредителни знаци и за двамата кандидати. За Доналд Тръмп това е, че той все по-трудно печели хората в предградията, особено жените в предградията, хората с по-високо образование и в големите градове. За Джо Байден това са тези избиратели, които не подкрепят неговата позиция по отношение на конфликта между Израел и Палестина, и в щати като Мичиган те направиха така, че да изберат опцията да подкрепям никого. И това е ясен сигнал, че той има много работа, която трябва да свърши, за да убеди тези избиратели да го подкрепят през ноември, защото разликите в тези щати буквално ще бъдат няколко десетки хиляди гласа сам. Благодарим ти за тази информация. Продължаваме да държим връзка с теб и разчитаме на теб, за да ни информираш за този наистина ключов избор на глобалната карта, говоря като ключов избор, който предстои през ноември в Съединените американски щати. До тогава, живи и здрави, вярвам, че ще се чуваме често и ще информираме и нашите зрители. Благодарение на теб. Ясен Дараков, нашия специален кореспондент в Съединените американски щати. Сега отиваме.